Здравейте, дами и господа! Аз съм Момчил Манчев и както виждате, се опитвам да се загрявам, подготвяйки се за моето участие в поредната ми тренировка преди София 24. Именно за тази цел, тъй като изпитанието е сериозно, съм в компанията на един от треньорите в Priority Sport. Опс, чакай, че ще падна, защото личи си, че не съм се разтягал достатъчно. Явор. Явор е специалист в много от областите на тренировката, включително и рехабилитацията. По този повод искам да те попитам следното. Включително и самия аз, въпреки че съм занимавал професионално с спорт дълги години, но ми прави впечатление, че много хора, които се занимават с спорт, за да си подобрят кондицията, много често подценяват два основни аспекта – загрявката и разтягането след тренировка. Ти като експерт в тази област, как виждаш тези неща? Няма как да не е така. Да, загрявката е много важна, тъй като тя предразполага човек, разполага тялото към идващото физическо натоварване. И няма как, може би тя не е подценявана, но е недостатъчно разбрана, тъй като все пак хората, които идват и практикуват спорт за удоволствие, те не са професионалисти и единственият начин да се учат е на базата на техния опит, с натрупване на грешки и това може да се избегне единствено, ако някой ти даде съвет как да подходиш към тренировката правилно, тъй като дори загрявката не е нещо статично. Тя, в зависимост от тренировката, има различни видове загрявка. Да. Знаеш ли, аз пак казвам, след дълги години занимание спорт, присъствах на една тренировка в една бойна зала, на която имаше отбор борци. Един час тренираха, 50 минути преди това загряваха. И тогава разбрах, че нещо в моето разбиране за физическа активност и за тренировка не е окей. Защото когато човек е в онази пикова възраст, тинейджерство и малко след това, нали, човек се чувства страшно силен, буквално можеш да минеш през стени едва ли не. И защо пък да загрявам, защо пък да разтягам след тренировка. Но в един момент разбираш, че гониш ли добро представяне и добра кондиция, това е неминуемо изключително важно. Да. В крайна сметка, ако ти се убедиш от собствения си опит колко е нужна загрявката, вече си закъснял. Тъй като си натрупал грешките, които са необходими, за да се убедиш в това нещо. Така е, наистина. А специално спортове като борбата, както кажеш ти, там изискванията към загрявката са много големи, тъй като има единоборства, резки движения, много силни хора, непредвидими ситуации и там просто наистина загрявката е много. Добре, значи на улицата като стане потенциално опасна ситуация, евентуалните опоненти да си кажат, чакай да загреем малко и тогава да си решим проблема. Шегувам се, разбира се. Явор, благодаря ти много за твоите полезни съвети. Сега погледнахме загрявката. В следващия епизод, уважаеми дами и господа, ще погледнем към всичко най-интересно и най-полезно относно разтягането и възстановяването след тренировка. Благодаря ви, че заедно направихме още една стъпка напред в нашата подготовка за участие в София 24. Чао, чао, в следващия път. Запишете се за участие на sofia24run.com.